Здравей, аз съм Шао Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Prop Hunt и дори съм започнал рунда, защото се заблях, малко си танцувах аз тука и по едно време гледам започнал съм и в момента съм чашка. Застанал съм по тази маса, защото не знаех къде да се скрия. Виждате колко са търсещите, това сме ние. Пише, че има повече хора в сървъра, ама нищо. И така става. Така, намираме се в офиса на CS, ако знаете тази карта, няма как да не знаете. Когато влязох в сървъра, всичко ми беше ерори, затова се наложи да изтегля адончетата. Умка! Умке! Сляп ли си, бро? Чакай, забравих, ти си някакво маниче там, не можеш да ме видиш. Не, реално той ме вижда от реалната си височина, но човека просто не ме видя. Така, това може ли да го бутна? Искам да го бутна. Не искам да стана него, искам да го бутна. О, паднах. Тук поне предметите... Какъв е този хеликоптер? What the fuck? Не дей! Не си ме видял, нали? Моля, включа фенерче, аз не. Мале, хеликоптер! Издирват ме от спецчастите. Той ме видя, че мръднах стола, не знам. Видя ли? А! Точно до мен падна! Мале, помислих си, че гръмна, а то... Имам точки да си сложа кофа на главата. Why? Може пък да искам да си сложа просто шапка. Така приличам на 2-годишно бебенце. Ау! 3, 2, 1! Давай, давай! Димитри! Бързо! Бързо! Сега, знам къде се крият, защото предния път видях няколко човека. Точно така тръгна към правилното място, но тук има ли някой? Хило? Не, няма никой. Защо? Малко не оцелих. Добре, един умря. Аз така сега като търся определените места, може малко да се забавя, но... Поне ще се опитам да убия някой. О! О! Обувке! Стой мирно! Бум! Какво е това? Каква е тази сянка? What? О, щенце. Защо не ми дава да те стрелна? Ще избягаш ти. Ще избягаш, да, ама не. Да, ама не. Умри. Умри. А, не мога. Уби го. Браво, браво. Дай 5. Мерси. Защо не даваш 5? Аз ти го намерих, а ти ми бягаш са. Пу! Така, време е отново да се крием. Проблема на тази карта е, че е твърде голяма, а аз сега искам да бъда мишка. Моля ти се. Искам да бъда мишка. Хайде, позволи ми. Ох, теям не ми позволява да бъда мишка. Ами тук ако пробвам с тази... Не, май, тия предмети са забранени, защото са много малки. О-оу, имам една секунда, две, ами ще бъда такова за момента. О, тук има чашки. Така. Любими мои чашки! Елате. Айде, чашка съм. Не мога ли да бъда дистанционно? Ще бъде много яко, ако съм дистанционно, защото... Рано няма никакъв шанс. Така... Сега, къде ще отида? Ще отида на някое по-очевидно място, като ето това. Чакай сега, обаче аз не мога да скача на горните редове, нали? А! И айде! Време е да вървим и отново да ги утрепем. О, о! Тук скача нещо! Ела, ела, ела! Бързо, бързо! Къде си? Не го виждам! Бой, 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 скролбара! Скролбара, скролбара! Айде! А, робот такъв! Прави се на много интересен, а? А? Опитваш се да ми се измъкнеш? Кролбара не прощава. Оф, дано този път поживея малко по-дълго от преди. Ами, отново ще си взема чашка и имам едно местенце, което съм си харесал. Само да видя дали ще стигна до там. 9, да, ще стигна. А, чакайте бе, къде беше? Опс,
Ето тук, ето тук, ето тук, ето тук. Не знам дали някой помни, че тук бяха. Не мога разкача обаче. Тейм, не мога разкача. Така ще застана зад този ъгъл. Само да не ми дойдат в гръб. Опа. Мога ли да таунтна? Идва някой. Дали ще ме подмине? Така. Опа! Стой си там. Стой си там. И ти си стой там. И аз ще се скрия ето тук. Тук обаче ме виждат отзад. Не ми гледайте задницата, ей! Останахме 4 живи. Аз мога да направя така, че да не ме открият никога. Ама ще бъде твърде скучно, затова просто ще се разхождам. Като внимаваме сте... О-оу! Зак, няма никой. Хило, Димитри. Тук моля се мушна. А, не мога да се мушна. Демит! Скаутвам ги! Ох! Той момент ме скаутна! Алеле, алеле! Гоненица! И скривам... Тук малко трудно ще ме открият. Ама по принцип проверял за такива места. Я да видя. Малко да си поема въздух и... Ще съм шефската чаша, само че мястото го няма. Някой е успял да разбута всичките столове. Гадини такива. Steps to gaming success and overall strategy fulfillment ratios. Така... Я да видя... Оу! Останах в топ 3. Красота! Сега единствено трябва да оцелея. Имам 20 минути! 2 минути, 2 минути! Оле-ле-ле-ле-ле-ле! Малкото момиченце ме подмина, минах и между краката. И... Тука се напрегнах. Така. Я да видим отново. Това тук ще ми бъде мястото за релакс. Останахме 2 човека. Аз и господин Мандаринка, който е с минус 1 точка. Интересно как, явно се е самоубил. Ооо, онова момиче идва. Той играе скак, това играе скак, това ме вижда. А, не ме виждаш, не ме виждаш. Ху! Ху! Леле, ооо, какво две момичета? Тия се разшленяват. Не, но. А, това знае къде съм, това знае къде... Девит! Край! Оу, не! Дръннаха ме! А господин Мандаринка се е качил на място, където абсолютно никой не може да го види. О, чашке! Здравей! Гръмнахте, а така... Къде тръгна да бягаш? Смъртта ще те настигне където и да си. Охо! Мислиш, не те видях, а? А? Бързо! Къде изчезна? Къде изчезна? Ето я, ето я, ето я! Убия! Моля ти се, гръмния! Къде? Какво? Ева тук. Ева, ще играе кролбара! Е! Той пък реши да те гръмне. Хора, до тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъдете. Бай-бай!